От курсовете за преквалификация могат да се възползват безработните, които нямат никакъв стаж в туристическия бизнес, но и такива, които вече имат опит. При едно условие. Работодателя, ако реши да инвестира в тях и в тяхната квалификация и преквалификация, да може след това те задължително да работят определен брой години в предприятието, което ги изпраща на обучение. Като разходите, свързани с тяхното пребиваване в центровете, с пътните разходи и така нататък, се финансират за сметка на Националния план за действие по заетостта. Друга мярка, на която се залага, за да се запълни липсата на кадри в туризма, е назначаването на работници от трети страни. От началото на годината до сега по българските курорти са работили близо 8000 чужденци, почти всички от Украина и Молдова. Търсим обратната връзка, какво още можем да улесним, така че по този начин да се решава сезонната потребност от работна ръка в туризма. Затова допринасят и подписаните и влезли в сила две спогодби за трудова мобилност, както знаете, с Молдова и с Армения. България вече има действащи спогодби, които също улесняват движението на работна ръка, не само за сезонни нужди, но и за дългосрочна заетост. Туристическият бранш е готов да посрещне зимния сезон, категорични са от сектора.